След поредната рязка промяна на плановете, рязко се смени посока. Вместо на север към Инвърнес, обратно към Единбург. От Лайл бях научила за Couchers, платформа подобна на Couchsurfing, само че създадена и поддържана изцяло от доброволци, която е напълно безплатна, съответно. Така че беше логично да са регистрирани само участници, които са активни потребители, за разлика от известния вече Couchsurfing, пълен с фалшиви и неактивни профили. И първи ми опит се оказа доста успешен. Наистина изключително малко потребители, само 2-3 в района на Единбург, например, но пък получих отговор на всяко запитване буквално веднага. И така се озовах на дивана на Пол да си изчакам полета. Yeah, because they don't realize that. Yeah, you get like, maybe you're living in an apartment and you should get something. Малко повече от месец след първото ми посещение в Единбург, той вече е по-малко сив и мрачен и поне за момента не се очаква дъждосняг, както по Коледа. Напротив, даже при разходката ни с Пол в близкия парк видяхме цъфнали дръвчета. Шотландия в края на януари. Нали? Пол живее на пешеходно разстояние от центъра на Единбург, като между тях е известния Холи Роуд парк, от който се открива прекрасна панорамна гледка към града и околностите. По думите на Пол беше лесна и лежерна разходка. И се оставих да ме убеди. Стигайки до там, реших да се покатеря на най-ниския хълм, като прецених, че ме мърси повече и толкова ми стига. А това тук са останки от разрушеното в средата на 18 век августинско абатство на Холи Роуд, което е създадено през 1128 година по заповед на шотландския крал Дейвид I в неговия кралски парк за лов на елени. Добро място му избрал, се спор няма. Тръгнах да слизам, ама понеже хич не обичам да се връщам по пътя, по който съм дошла, оцели грешна пътека и се наложи да се покатери още малко. Тръгнах пак да слизам, ама за късмет минах покрай един човек, който обясняваше на друг човек с голям фотоапарат, че е там, този хълм, просто трябва да се изкачи. Който подслушва чужди разговори, тръгва да качва чужди хълмове. А това там е Единбург, стария град. Като ми писна пак да драпам по баилите в този вятър и реших пак, че ми стига. Както споменах, понеже съм коза и то със собствено виждане за нещата, хванах една козя пътечка, дето кюров човек се не види. Това е пътечката. Ама повече видео няма, защото там за това хълмче става толкова стръмна и опасна, че трябваше да спра, да се съблека якито, да не ми пречи и заедно с двете камери отзад в раницата, за да мога да се движа спокойно и да си ползвам и двете ръце. Ама след малко, само някакви си 100-200 метра преди да сляза на равното, стана толкова невероятно стръмно, че да продължа си беше чисто самоубийствена мисъл. С огромна въздишка поех обратно нагоре. И този път стигнах върха. Едва ли някой от всичките тия хора можеше дори да си представи колко различно изкачване сме имали. Ама, това е то коза. И при слизането от другата страна изобщо не си правих експерименти. Гледах на къде вървят хората и след тях, без кози изпълнения повече.
Навигацията ми ме заведе до безплатния национален музей, където направих само бърз тигел, защото от тия зигзази по хълмовете бяха отнели твърде много време. Come and put your hand on it. Put your other hand on it. Other one. Имаше още доста неща, които пропуснах предния път и исках да видя сега. Продължах да срещам името Green Market и реших да го видя този път. И ми оказа се, че съм го видяла и предния, само дето тогава не знаех, че съм. Започна да се здрачава, та след цял ден драпане по баирите реших, че е крайно време да се прибирам при хоста ми и да се възползвам от удобния диван. Само че не и преди да снимам шотландския монумент в центъра на Единбург, който така и не успях да снимам предния път. Даже не успях да го видя отблизо. Сега ми се получи. На следващия ден поех по малко по-различен маршрут. Минах отново покрай Кралската галерия, само че тя се оказа с платен вход, да леко я подминах. Неизвестно защо имам определена слабост към еднорозите. И това е готино. Освен това еднорога, заедно с магаришкия будил, добре де, с млечния трън, са национални символи на Шотландия. И пак си намерих гробище. Ама изобщо не беше толкова впечатляващо, като тези в Глазгоу и Париж. Направих си двата гела, де. Излизайки от другия му край, обаче попаднах на паметника на известния Робърт Бърнс. Естествено без никакъв план. И оттам продължих към Princess Street Gardens. Много исках да намеря този фонтан, който бях виждала на доста снимки, с изглед към замъка, и от пол научих, че в края на въпросния парк. Намерих го, де, и не само аз. Междувременно седнах на една пейка да си изям обяда и си побъбрих с възрастна местна двойка, които със съжаление споделиха, че след около месец вече ще е невъзможно човек да намери свободно място наоколо да седне, камо ли па пейка. Това се потвърди и като стигнах до фонтана.
Значи, опаднах там на една кака, дето около 15 минути се въртя да я снимат във всички възможни посоки, с всички възможни накупени и отворени изражения, за които може да се сети човек. Ако сега през януари туристите бяха плъзнали по нервите на нормалните хора, изобщо не искам да си представям какво ще е през лятото. Няма и да си помисля за един продаж. Каката така и не успях да я изтрая, да снимах каквото можах с и покрай нея и продължих към замъка по заобиколен път. И пак се озовах на този Green Market, дето толкова го търсех и сега не мога да се отърва от него. И попаднах на друга известна, поне за мен, гледка от подножието на замъка. Естествено пак заваля. И пак спря. Шотландия де. Абе, не си падам много по сувенири, макар и да са забавни, но тия надупените просто нямаше как да пропусна да ги снимам. И катедралата Сейнт Джейлс този път беше отворена и се възползвах да вляза. Красива и впечатляваща отвътре дори повече отколкото отвън. Определено си струваше посещението. Толкова от днес. Обратно към спирката и при Пол. На следващия ден ми беше доста мързеливо, но пък нямаше как да не се възползвам от чудесното време. Хубавото време в Шотландия просто не се пропуска. Така че излязох да се разходя поне до близкия плаж, преди да се сбогувам отново с Единбург.